Здравейте от мене, Алиарт. Представям ви моите обички с епоксидна смола, цветенца и златни частички, които са поръчка за една близка приятелка. Дама си ги поръча с котички, които са стейлес стил, с нежни цветчета. Частички, смола с цветенца от роза. Много оригинално, също по поръчка на една близка приятелка, която отдавна го поръча. И така може да поръчате и вие още нови. Има най-различни модели, формички, най-различни цветенца могат да станат. Вече имам и други заготовки, които отдавна по принцип исках да ги правя. И други ги правят прекрасни. Орхидеите са много вдъхновяващи. Още не знам какво ще бъдат. Може и брошка, може и коле, може и обици. Здравейте от мене, Алиарт. Представям ви моите обички с епоксидна смола, resin design jewelries from me, Alliart Design. Check me out on my Facebook page, Alexandrina Alliart, Etsy Alliart Design. I made resin art, earrings, necklace, pendants, and other stuff from resin, epoxy resin, and I made them to order, so soon there will be more shapes and more jewelry accessories available to order from me, from my Etsy shop or Facebook page, Instagram, Alliart Alexandrina Michalkova. Thanks, check me out. И така може да поръчате и вие още нови. Има най-различни модели, формички, най-различни цветенца могат да станат. Вече имам и други заготовки, които отдавна по принцип исках да ги правя. И други ги правят прекрасни. Орхидеите са много вдъхновяващи. Още не знам какво ще бъдат. Може и брошка, може и коле, може и обици.